Ето го новото видео от поредицата да решаваме задачи в пети клас. Вчера си говорихме за предходното видео, си говорихме за немалкото общо кратно, как да го намираме, какво представлява и така нататък. Днес ще говорим за основното свойство на дробите, едно от основните свойства, а именно разширяване на обикновени дроби. Сега, какво представлява разширяването на обикновени дроби? То е нещо много просто. А именно да умножим и числителя и знаменателя с едно и също число. Ето тук има една поредица от, както ги наричам, дробчета, 2 трети, 1 девета и така нататък, които трябва да ги разширим с числото. 2 или ще бъде 3, 4 и така нататък. Сега, нека си ги вземем числата, именно 2 трети. 2 трети трябва да разширим съответно с 2. По-скоро как се разширява с 2? По-скоро как се разширява? Как се изписва? Изписва се последния начин. Слагаме му една усмивка и пишем числото, с което разширяваме групата. Тоест, усмивка 2. И пишем, числителя пишат 2 по 2, знаменателя пишат 3 по 2. И получаваме 4, 6. Сега, е много важно като конкретика, която трябва да дам. Дробта, която е била в началото, нека така да наречем 2 трети, е равна на 4,6. Тоест, след като ние разширяваме една дроб, тя се получава, тя е равна на, когато имаме една дроб, когато я разширим, разширената дроб, новополучената дроб е равна на първоначална. Така. И сега, нека вземем някакви други числа. И по-скоро 2 трети да го решим с 3. 2 трети разширяваме с 3. И получаваме какво? 2 по 3 върху 3 по 3. Получаваме 6 девети. Та-дам! Друго число. По-скоро да разширим с 4. 2 трети разширяваме с 4 и получаваме 8. Нека почна да го пиша. 2 по 4 върху 3 по 4 равна, получава се 8, 12. Това да направим току-що, между другото, и директно да запиша дробта, не е грешно. Ама първо, деца, да се научите как се смята, какъв е принципа, а след това директно ще пишете отговора. Нека вземем друго число. 10 седми. Разширяваме го с 3 и получаваме 10 по 3 върху 7 по 3. Получаваме 30, 21. Нека да решим и сега други примери. Да видим какви ни предоставят задачите. 3 пети да го разширим с 4. Така. 3 пети да го разширим с 4. Получаваме 3 по 4 върху 5 по 4, което е 12, 20. И така. Сега, имаше една задача, където децата се чудиха как да стане. Имаме две дроби, както ги наричам дробчета. Две дробчета, които дробчета трябваше да бъдат с еднакви знаменатели. Едната беше 3 пети, а другата да е била примерно 7 десети. И сега, трябва да бъде с еднакъв знаменател. Това означава, че трябва да бъдат равни числата, нали? Това, което сме взели като материал, като знания, е разширяване на дроби. Значи, сигурно ще трябва да използваме това наше знание. Как? Щом искаме да направим 5 да стане 10, т.е. да, ще трябва да умножим 5 по нещо си. 5 по колко е? 10? 2. То няма да бъде само умножение. За да се запази дробта, значи трябва да разширим
с 2. И пишем 3 по 2, т.е. разширяваме 3 пети с 2 и получаваме 6 десети, а тук 7 десети. И ще видите в бъдеще колко често ще използваме това да намерим еднакъв знаменател. Това е днешното видео. Чао, чао!